Здравейте! Вие сте в електронната платформа на Център за образователни инициативи Училището БГ. Днес ще ви покажа как да прикачите към вашия курс или към отделна тема във вашия курс директория, в която сте създали и сте групирали различни образователни ресурси. Как става това? Най-напред отиваме в лявото поле на екрана, на което пише администриране, и трябва да създадем съответния файл, съответната директория. Създаваме папка. В случая ще кръстим тази папка на латиница. Би трябвало да пишем проба. Създаваме папката, след което трябва да качиме файлове в тази папка. Една част от файловете са ни вътре и тях сега ще ги качим. Когато ги маркираме, отиваме на падащото меню, което ни пита какво искаме да правим с избраните файлове. Натискаме преместване в друга папка. Веднага ни се изписва текст отгоре, че са маркирани 4 файла за преместване и сега ни приканва да отидем там, където искаме да ги преместим и да изберем опцията преместване на файловете тук. Отиваме значи, в папката проба и натискаме преместване на файловете тук. След това решаваме, че искаме да качим и още някакъв файл, който ще си го изберем от компютъра и който предварително сме го подготвили. Натискаме качване на файл, кликваме върху Browse, отиваме в собствения си компютър, в случая на десктопа. Аз съм създал папка, която пише Moodle. Виждаме една интересна презентация за дистанционното обучение в Нов български университет, която я избирам. Натискам качване на файл. Изчаквам да бъде качен файла. И след като файла бъде качен, се връщам в курса. Ето в момента в папката вече има 5 файла, връщам се в курса, натискам бутончето редактиране. Двете менюта с добавяне на ресурси и добавяне на учебна дейност се появяват пред нас. Избираме добавяне на ресурс, отиваме на преглед на директория, написваме заглавието, в случая, да речем Moodle. Даваме резюме, в което описваме какво има в тази папка и кликваме върху преглед на директории. Виждаме, че имаме две директории създадени, проба и видеотуториал. Избираме проба и записваме папката. Сега тя е прикачена към нашия курс и може спокойно да се видят всичките файлове в нея. Същата опция има и ученика. Отиваме на смяна на ролята, отиваме на ролята на ученик и ученика също има достъп до файловете, които ние сме му дали към нашата тема.